Кажете здрасти на камерата. Значи не се вижда нищо, но в момента тези две момичета седят на ескалатора. Това не е ескалатор. Hello. Аре, ставайте! Бе! Добре, няма да ги чакам повече. Вместо това ще снимаме нашите момчета, които са пълни хубавци. Какво? Къде съм се скатал? Скатавка? Ей! Какво? Проблем ли имаш с мене, бе, братле? Не бе, сериозно, Вили мисли, че се скатал, защото днеска сте викали, братле, да отидеш с тях при естонците, пак си казал не. Да ходя до НДК, като съм на... Да ходи до НДК, момчето, смисъл... Това каза той. Но съм се скатал. Само се оправдаваш, бе, братле. Не, наистина. Я ми дай малко. Я ми я дай. Всъщност, ето. Вили, здрасти, дръж малко. Ей. Какво? Съм се скатал, бях. Какво става, момчета? Това е заместник директора на този филм. Естонците съм ги видял същата сутрин. Аз винаги съм блед и винаги са ми червени очите. Защо не свикнете с това просто? Защо не свикват с това просто? Нямат право. Имат право да кажат документи. Защо не снимаш хуева? Бъха! Нима и бе! Да, братле. Спокойно. Дай, тя са ми. Какво става, бе, Вили? Говоря с Вили. Защо? Ами, не съм виновен аз по принцип. Жижо отлита с колелото, в момента си имаме клип, че Жижо отлита с колелото към метрото. I have no idea what he's doing. Кажи. Абсурд. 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 Просто повтарям абсурд, не знам дали ще мога, може и да мога. Добре, ще видя какво мога да направя. Ще видя какво мога да направя документирано. Идеята е, че на никой от двама ви не ни занимава един час това да си ходи до районите там да се проверя. Ми да е. Освен ако не си видиш назад, това мога да направиш това. Този филм се снима с нашите щедри спонсори Subway. Subway. Eat fresh. Абсолютно. И ето ги нашите загубени момичета, които просто тичат напред и назад. И Дон Жижони с колелото. Дон Жижони. Абсолютно той... Ти да удухаш. Мони показва с един пръст на камерата. Аз не обичам това да се случва. Много съм възмутен. Как ще направят по един опа, 15? Какво? Какво? Слушам. Или ми е слушал със собствения ми телефон? Моля? Особено много. Или ми е слушал със собствения ми телефон? И на вас. И на нея. Този клип беше спонсориран от Дон Жижони и неговия уникален телефон Sony Ericsson Xperia X. Не знам с колко си, защото просто не следя марката, бе, човек. Просто не следя марката. Хайде да я кажем. Този телефон няма марка, да ми господа. Той е уникален. Нали, Дон Стефони? Добре, хора, дайте някакъв як край на клипа. Защото не мога да тръгнеш да снимаш един клип и